тръгна всичко контрата ли. Искаш играем на Wars. Ама сервер на LPSG. Да играем се директно е на тапак, обаче да. Това набравя, че микрофон ми е подсакан. И да хора, значи искам да ви се извиня за пробечеството отвратително. Но беше поне як. На пропхан. И сега ще играем на Бедлас. Така, тук не е ред мисля или не знам. Не съм сигурен кой ти не сме. Това е нашия бед. О, получих малко от тези пустики. Къде си купиме нещо. Аз директно си купувам храна или нещо подобно, но нямам достатъчно. Мисля, че за нищо. Да, колкото мога да направя по-този път, вече е по-качеството. Извинявам се, ако микрофона ми отнаме, тъй че има в една смисъл. Право. Тъй че да. Тъй сега ще изчакам да ми стане на 20 да си купя една пръчка, която е мега ефективната. Не съм добър на Bedlas, тъй че не очаквайте много. Вече сме на апдейт 7. 1.0.0.7, 1.1.7, аз му викам. Къде внимаваме тук. Виждате, играта вече ми върви с 35-40 FPS. Преди ми вървеше само с 25. Тъй честно, всичко върви максимално, бих казал перфектно. И да. Но аз не съм си пуснал един мод, който ви прави колкото FPS ви пуска, толкова да ви пуснали. Това е Clean Recording модът. Някой път по-подробно ще си говорим за това. Но да. Вече събрахме 14 абоната, което е супер. Ще гледам на 15 да направя клип с такова. С моя фейс. Но аз мразя да си показвам лицето, нали? Но ще го направя. И да. Спим малко, станах и съм малко недобре, но да. Най-тъпото на новия апдейт е, че вече нямаме броня кожена, което е супер тъпо. Но както и да е, се справим. Ще направя клипа 7 минути. Не знам дали цяла игра ще я хвана хора, защото просто после Power Director-а не може да си качвам клиповете, лав, защото не мога да си скача бък. Не, моля те, не падай. Не. Пала зъби. Да ти се не видим. Бас и бъгавата игра хора, честно. Не, до сега не съм виждал така игра. Ще умра. По най-мазния начин на света. Боже, добре. Не очаквайте бас всяката играта, защото не съм добър. Кво? О, запазиха ми се айтемите. Дай пак, че нещо май се прецака. А те, че не искам да се прецаква и те вече имаме едно айран. Сега в момента фармя, ако не знаете. Той ще вземе малко хендстон и ще го поставим. Тъй. Да има. Бедварсовете са мега яки. Мен сега ме пусна в лобито. Преди малко се опитах да снимам клипа, че го спрях докато тръгне играта, нали да почне. И докато почваше някакво аз се прецаках и натиснах за спиране, не за продължаване и се прецакам. Те извинявам се за микрофона пак. Увече имаме чест басикев. Е, спир да бъгваш, е, бас. А мега гадно, като почне да бъгвайте. Каже, вземе това айран. Имаме едно. Си купа още блокове.
Да оборудваме цялото лего, да не ни го взима, че лошо ста. Аз май ще кемпиона, защото не съм добър напред изобщо. И зато е. Аз всяката играя, обаче не съм добър в нея. Ще ме извинявайте, че нали, по-нато пратите ли, но това не е от мен, от мобизена, по принцип микрофона ми е перфектен, ама. Уви. Кой пише за хелп да нямаме, не знам как да му помогна. Окей. Така да вземем нашите две блокчета. Да ги поставим тук. Да, така и сега, че сме добре. Нямам особено много памет, да знаете. И не знам колко ще е клипа дълъг. Вече сме 6 минути. Играме. Което е добре. Което е наистина добре. Тоест пак наше седи АФК. Баси, ретардите има тук. Уу, още едно е. Супер, сега че ще имам честплейт. Тъй. Да, мега добрата игра се получи и няма що. Паднах 100 пъти в началото. Нека да вземем малко храна, така и... Ето е. Сега е по-добре. Не знам дали да не рискувам с това, което имам. Защото имам хубаронене, нали? Това е як, как са го направили. Трябва да и кудънт. Това е бъд. Кудънт. С тази зато не може. Кога видяхте там страшното, значи вече 7 минути и 26 секунди някъде там, че снимаме и да се шъпчам така 8-та минута, сори за това де. Ама да, този клип ще направя продължение, че не се тълшете. И хора, това ще е за клип, втори час и да, до скоро!